Приветствам ви всичките с добре дошли за много години. Най-важното пожелавам на всички футболисти, треньори, ръководство, наши приятели, които са тук и в лицето на господин Георги Пинелов, който е председател на Общинския съвет, да сме здрави, най-важното да сме здрави, за да постигнем нашите си цели. Когато сме здрави, съм убеден в това, което правим, че ще го постигнем. Така, накратко, започваме днес подготовката, която знаете, имате я закачена в събрекалната. Всеки един от вас знае по часове и по дни как се провежда подготовката с контролни срещи и така нататък. Важно е да се изпълни абсолютно всичко така, както го е начертал старши тренер и спортния щаб. И оттам нататък направихме един много добър завършек на първенството на първият полусезон. Дори съжаляваме, че то завърши, но това е в природата на нашия клуб, както е създаден. Обикновено първият отбор финишира на много силно ниво. Ще се подготвим и задачата, която тук като ръководство сме си поставили, а това е да бъдем сред най-добрите 20 отбора в България. Като се направите равносметката, 14 отбора са в първа лига. Горе-долу това, което сме си оказали между 6-то и 8-то място, ни приляга на този етап. Оттам нататък може и да увеличим изискванията. Така че приветствам ви с добре дошли и ви пожелавам по-затворна подготовка. Господин президент, заповядайте да кажете и вие. За нова година, момчета, искам първо да ви пожелая да сте здрави. Повече успехи ви пожелавам през настоящата година, повече поводи за радост. Благодаря ви за това, което го направихте всички, както вие във ваше лице, футболистите, треньорския екип, цялото ръководство, хората, които ни помагат, лицето на общината, спонсорите, наши приятели и всички други, които милеят за футбола в града. Искам да благодаря за успешната година и на всички, които се занимават с детско-юношеската школа. Много добри резултати, добра организация. Сигурен съм, че те първа предстои хубавото и резултатите, които постигнахме миналата година, са началото на нещо много добро и един път, който си го предначертали точно преди една година. Убеден съм в ръководството и хората, които ръководят клуба, във ваше лице. Знаете, че аз никакви съмнения нямам, макар че много хора се опитат да занимат водата. Гледайте напред, бъдете здрави и успех през настоящата година. В наше лице, което можем, ние сме винаги зад вас и ще ви помагаме. Успех! Момчета, да кажа аз 2-3 приказки от мене. Мисля, че ще направим всичко нужно, както сме го правили и до сега, вече година и малко. Ще помагаме така, както сме го правили, но върху уверението на общинска администрация и на кмета. Ще опитаме да запазим рамката, която в момента общината е давала, като своя фирма за развитието на футбола. Това е дали малко, как да кажа, чисто служебно. Като фен искам да кажа, че буквално ви се прекланям и свалям шапка за това, което вие направихте, особено в последните мачове. Чест ви прави, до мен достигнаха информации, че са опитвали да правят какво ли не е конкуренцията. Радвам се, че наистина точно вие играете за Созопол и защитавате нашите интереси. Благодаря ви, защото покажете, че ви имате сърца и въпреки всичко успяхте да покажете. И това, наистина, както каза Румен, може би ако първенството беше продължило, място, което щяхте да заемате, щяхте да бъде доста по-напред. Благодаря ви искрено и пожелавам много здраве и много успех, защото когато човек се разболее, тогава разбира, че по-важно здравето няма. Успех е една много по-ползотворна, по-добра и по-здрава година на всеки един от вас. Успех! Хайде, вземете си чашките, шампанско. Може да. Я да започна. Хайде, да ми да. Аз съм ще я държа. Ком? Хикс?
Дай, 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 дай